Здравейте, това е Живей активно подкаст, нашето първо издание. На гости тук е един много специален за нас човек, една легенда и прекрасна жена, Тереза Маринова. Тереза, здравейте. Здравейте, изключително ми е приятно отново да говорим за Живей активно. Ще говорим за живей активно, ще говорим за а, пълноценния начин на живот, за а, храненето, за децата и родителите и разбира се за това как да оставаме а, мотивирани в ежедневието и да правим най-доброто за себе си и за своя ден. Говорейки за децата, ми се иска да се върнем и към вашето детство. А, знаем тази история, как баща ви едно време е смятал, че вие сте на занималния, докато след обедите са били посветени на спорт. Какво всъщност запали тази искра? Как започна всичко? Всичко може би е започнало много рано, тъй като а, баща ми, а, който всъщност е бил рекордьор на България на 800 метра, а, от много малка ме водеше по стадиона, постоянно по някакви състезания. Да наблюдавам, да гледам, но а, неговата представа за спорта не беше чак толкова добра, или по-скоро той се отказа от спорта по не най-добрия начин и съответно нямаше желанието децата му да се занимават с спорт поне професионално а, и още повече с лека атлетика. А, но аз винаги съм казвала, че. А, не знам, в нашето семейство поне това наистина е наследствено, тъй като и брат ми също постигна така доста сериозни успехи, макар и нали, не като моите в, в леката атлетика. Така че това е една семейна унаследеност, може да се каже. По колко часа тренировки на ден са нужни за една безкомпромисна подготовка още в ранното детство? Ми, понякога ми се струва, че много така... Uh, вкарваме във времето много смисъл. А всъщност смисъл е в това, какво сме изпълнили за това време. Uh, понякога може някой да тренира 4 часа и да не успее да направи нещата, които някой ще свърши за час и половина. Uh, така че, една тренировка трябва да има плътност, и всъщност от тази плътност зависи и каква ще бъде тренировката от самото натоварване. Разбира се, натоварването се определя от възрастта на детето, от това какво може то да понесе и съответно с колкото по-подготвен става един състезател и от колкото повече от дете се превръща в състезател, съответно натоварването и времето стават, разбира се, повече, защото се изискват много повече неща. И все пак и в спорта остава тази максима. Количественото и качественото изражение ние ще търсим качеството на първо място. Точно така. Тук а, ми се иска да се върнем и към една по-генерална тема, и тя е събуждането на мотивацията в децата. Как се създава това съзнателно отношение и отговорност към спорта? А, това вероятно би бил един а, съвет и тема, която би касала и много други хора, не само родителите. Ами всъщност а, аз имам едно такова мнение, че а, човек носи своята мотивация в себе си. А, и проблема. За мен по-скоро не е да откриеш своята мотивация, а да откриеш нещото, което ще те мотивира. Винаги го обръщам по този начин. Защото когато си а, убеден, че това, което правиш, е твоето нещо, че ти искаш да се реализираш, че искаш а, да се развиваш точно в тази сфера, то тогава мотивацията идва, а, идва от само себе си. А, затова за мен лично по-скоро наистина трябва родителите много да се вглеждат в децата си, дали наистина това е техният спорт, дали го харесват, дали го обичат, дали въобще искат да се занимават именно със спорт. А, може пък да не иска да се занимава със спорт, може пък да иска да свири на китара, например. А, така че по-скоро наистина трябва да гледаме какво вълнува даден човек, дадено дете или каквото иде, след което мотивацията, според мен, идва много по-лесно. Да бъдем будни към нуждите на нашите деца. Къде обаче е тази тънка граница, да усетим, че трябва да настояваме? Тук бихме могли да дадем и други примери, дори от света на музиката, колко е нужно едно дете да бъде посветено на даден инструмент, на даден спорт, или по-скоро трябва да приемем ролята на родителя като човек, който запознава детето с една широка гама от възможности, така че да има един по-широк светоглед и избор в бъдеще. А, има деца, които са категорично заявяват аз искам да правя това. И никой понякога, дори самия родител не може да знае защо се е случило, откъде. Примерно никога в семейството не се е говорило, да кажем, за определен вид спорт. Никой не гледа дадения спорт, но това дете по някакъв начин вижда този спорт и решава, че това е неговия спорт. А, Любов в, от пръв поглед. В, в, случая, наистина, ролята на родител е той да направи всичко възможно да заведе детето да пробва. А, пробвайки, разбира се, има един момент, в който детето, а, нали, трябва понякога да бъде леко натиснато, тъй като нормално те започват да се изморяват. А, понякога, когато дойдат на тренировка, има някои деца, които вече са тренирали повече време и са доста по-добри. Децата много лесно се отказват, когато виждат, че някой е по-добър от тях. А, но когато срещу тях застане специалист, който може да обясни всяко едно нещо, който може да им каже защо. И да им даде аргументите защо се случва това нещо, тогава наистина нещата, нещата се случват и върват в правилната посока. Един много практически въпрос. На каква възраст е добре да се случи тази първа среща между децата и даден спорт? Във всичките спортове е различна възрастта, на която има спортове, в които на 20 вече. Е необходимо ти да си супер професионален състезател. Има такива спортове, в които най-добрите ти години като състезател са след 25. А, така че а, а, различно е, но обикновено, разбира се, според мен това, което. Аз съветвам и родителите, които водят децата си при мен, е от 6-7 годишна възраст да започнат да предлагат съответно спортове, които са подходящи за тази възраст. Дали детето ще остане в съответния спорт, не е много ясно, но независимо от всичко, подходящите спортове в тази възраст са, формират определени физически качества, определени навици, които след това помагат във всеки един спорт. Работейки толкова дълго време с деца, а какво бихте изтъкнала като най-големите предимства, които дава спорта от ранна детска възраст? Спорта учи адски много. Аз като вече така доста нали, осъзнато оформен човек, мога да кажа, че спорта ме е научил на всичко, което аз съм постигнал в моя живот. Аз знам, че мога да се справя с всичко. Знам, че мога да се справя във всяка една ситуация. И спорта е това нещото, което ме е научило, че всъщност пределите са само за хората, които решават, че има предели. Спорта е дисциплина. Спорта, спорта дава изключително много. Ние те първа ще си говорим за а, свръхвъзможностите, които спортистите развиват и може би всичко това се дължи именно на този съвършен баланс на тяло и психика, без, а, без който не би могъл да бъде валидиран един такъв резултат, какъвто е а, победата на Олимпиада и на, може би, всяко едно състезание, където а, човешкият дух играе толкова силна роля, колкото и всичко, което тялото и мускулатурата са постигнали. По отношение на децата, преди време споменахте, че има напредък и виждаме все повече млади хора и деца в залите. И всъщност родителите, вероятно, са се събудили за тази потребност, децата да бъдат по-често навън, да бъдат активни. Но може ли да говорим и за една промяна в това дигитално поколение, тъй като през последните 10 години основното, което чуваме е, че всеки предпочита да бъде пред компютъра, пред таблета и изобщо да, да се занимава най-вече с някаква ментална дейност, ако така може да я наречем. Точно така, съвременното поколение. Е поколението на а, дигитализацията, така да. да се каже, на обществото като цяло. И без тези умения, тези пък деца биха били аутсайдери. А, така че не трябва, да се, а, не трябва да се отрича по никакъв начин на дигитализацията, защото това е бъдещето и на всички ни е ясно, колкото и нали, на много хора да не ни се иска да е така. А, но а, наистина в последните години се забелязва. Че спорта като че ли стана мода. И тук не говоря за професионалния спорт, а говоря а, за това хората да се съберат да отидат, да упражняват някакъв вид спорт и може дори да не е някакъв вид спорт. А, много често съм казвала, че на последните няколко години стана изключително модерно а, хората да се разхождат с планината България. Има изключително красиви планини и наистина е, това е едно страхотно предимство за хора, които искат да водят активен начин на живот, без да трябва да практикуват професионален, а, професионален спорт. И много хора в, а, а, по този начин намират и а, а, своите хора, така да го нареча. хора, с които да комуникират, извън професията си, а, извън на своя собствен кръг, което разбира се, те обогатява изключително много. А, така че, според мен, хората, осъзнавайки, и, и може би водейки се малко по тази мода, така да се каже, а, осъзнават всъщност, че наистина. Хубаво децата им да бъдат по залите, на стадионите, в градинките, в парковете. Така че смятам, че живее активно като, като, като програма, която вече толкова много години работи, също допринесе за това, защото през всичките тези години ние се срещнахме с изключително много хора и смятам, че повлияхме на много хора. Със сигурност, спортът е социален елемент. Инициативата позволява именно хора да се обединят в нещо, което е приятно, здравословно и наистина да споделят своето време. Абсолютно съм на вашето мнение, че спортът и движението сякаш се превърнаха в тренд, да се надяваме той да е траен, тъй като, може би, най-естественото нещо за човешкото тяло и човешкия живот, колкото и напоследък да го заместваме с повече седене в офиси и различен вид транспорт. Всъщност, ние имаме нужда от а, това целесообразно. Аз мисля, движение. че дори сега в а, тази екстремна си, ситуация покрай пандемията, хората всъщност осъзнаха колко много им липсва движението. И а, в един момент, а, наистина, всички бяха като отприщани. В момента, в който пуснаха, всички зали се напълниха, а, дори парковете се напълниха с бягащи хора, което е наистина, наистина страхотно. И може би от тази гледна точка, всъщност, Хората още повече осъзнаха а, важността на това да бъдеме активни. Абсолютно. Говорейки за трендове, няма как да не споменем и още един, и то е именно а, виждането на спортистите, на професионалните атлети като супергерой, а, живеем във време, в което много ни се иска да бъдем от всичко по-малко. Да се движим, да бъдем много умни, да бъдем напред с нещата. Може би дигитализацията също ни позволява винаги да сме една крачка напред. И някак си остава това тайно желание да си вземем нещо от тези хора, които са постигнали. А, свър свръх възможности са показвали със с своето тяло и с резултатите, които могат да бележат. Връщаме се към 2000-та година, разбира се емблематична година не само за българския спорт, ами за света в една дисциплина, именно вашата дисциплина. И, а, говорила сте много за това, но много ни се иска да ви попитаме в крайна сметка какво точно ви отведе? Коя беше тази важна стъпка на ментално, на физическо ниво, която отведе към този медал на Олимпиадата в Сидни? Ми, много е трудно да се каже. А, спорта и спортната кариера като цяло е един изключително дълъг път. Uh, има моменти, в които много ти се иска да се откажеш. Uh, и има много спортисти, които се отказват. Uh, и uh, uh, разковничето е в, uh, може би, търпението. Uh, аз винаги съм казвала и смело твърдя, че всъщност, може би, uh, търпението е едно от най-важните качества да станеш голям спортист. Uh, да успееш да преминеш през всичко. Да успееш в наистина най-тежките и най-трудните моменти а, да прескочиш границата, защото когато искаш да си най-добрия в света ти прескачаш границата на човешките възможности. В противен случай няма как да се случи. А, за мен лично а, преврата в а, моя живот а, а, беше 1995-та година когато аз печелих европейска титла за девойки. И всъщност това беше годината, в която аз бях категорична, че от тук нататък това ще бъде моята професия. И а, от там нататъка бях пълния професионалист. В смисъл всичко в моя живот беше подчинено на леката атлетика. Приятелите ми, а, семейството ми, всичко беше подчинено на леката атлетика. В противен случай няма как да се случи. Тоест, винаги имаме един момент, който сякаш ще бъде този клик, да бъде човек на точния момент в точното място, с точната нагласа за нещо, освен осъзнаването. Годините, тренировки. Да, осъзнаването, според мен е, е важният ключ, който, който ти дава смелостта, наистина да отидеш в, в, в тези граници, в които малко хора успяват да, да. отидат тези лимитирани граници, наистина. А, нямате суеверни пристрастия? Не веднъж сте го казвала, че не сте суеверна, Няма. Всъщност, което аз вероятно имах... е плюс. Всъщност <същност> аз имах като по-малка, си спомням, че си имах така наречените късметлийски чорапи, а, но всъщност си дал сметка, че това е нещо, което е много обременяващо. Ако случайно а, нали на нас ни се налага в годината да изминаме супер много хиляди километри. Чорапите слава може да богу, не са налични слава някъде. Слава Богу, на мен никога не ми се е случвало да ми се загуби багаж, но на много хора се е случвало. И си представям само как, каква, в каква ситуация ще изпадна. Край няма ги късметлийските чорапи, което би било, може би, потискащо. Затова реших, че по-скоро човек трябва да, да вярва на себе си. Uh, и, знаеки в тренировъчния процес докъде си стигнал, по-скоро това е водещото uh, да те изкара на стадиона и да знаеш, че ти всъщност можеш да ги победиш. Вдъхновявате милиони българи, uh, освен като uh, Тереза Маринова и е като един посланник на Несли да живее активно. Преди малко си говорихме за това и сега се връщаме на на тази тема, която дълбоко припознавате, а кое е най-важното послание всъщност, което бихте искала да отправите на хората? Как да продължим да поддържаме този активен и пълноценен начин на живот? Как да му намерим място в нашето динамично ежедневие? А, ми, то най-хубавото нещо на активния начин на живот е именно и точно това, защото много често хората, като кажеш активен начин на живот, те веднага си представят Спортуване. И то спортуване, ама здраво По половин ден. А всъщност не е така. Активният начин на живот е да излезнем в парка да караме колело с децата си. Активният начин на живот е ако имаме домашен любимец, да го изведем и да го разходим по-дълго. Активен начин на живот е да хванеме семейството си да отидеме в планината. Активен начин на живот е да отидеме дори и на морето. Една почивка може да бъде активна. А, така че трябва да тръгнеме от, от тази база. А, да. А, винаги съм казвала, че човек трябва да си създаде а, потребност да прави нещо. А, и когато това е някаква активност и тя ти е любима, а, ти след това изпитваш нужда да го правиш. Първоначално, да, окей, нали? Може би на много хора не има приятно да се катерят по планините, но ако го направиш няколко пъти, може пък да ти стане приятно. Или обратното да. Може да отидеш да поплуваш, да не ти хареса много-много да плуваш, но после пък може и да ти хареса. А, създаваме нали, потребност организма да изисква нещо от теб и тогава вече нещата, те просто се случват от само себе си след това. А, споменахме балансираното хранене, а, което е не по-малка част от а, цялата формула за един целесообразен начин на живот. А, каква би била вашата препоръка към тези, които искат да направят а, сериозни промени в своите хранителни навици? Ми, може би, аз като спортист не ми се иска това да го казвам, но ще го кажа, защото всъщност е, е а, наистина вярно и реално, че всъщност. Когато говорим за, така да се каже, хранителен режим и а, а, там трябва да, да. хора, които искат да направят телата си наистина страхотни, а, трябва да са напълно наясно, че 70% е важността на храната, 30% е спорта. А, така че трябва да сме изключително внимателни а, към това, към какво посягаме какво даваме на тялото си, защото то ще отговори по същия начин. Да. Това ми напомня за максимата 90% усилия и 10% талант, която никак не ни харесва да чуваме, защото ни дава сметка. Кара ни да си дадем сметка, че трябва здраво да работим, а не да казваме да, е факт. има а, избрани. И не, напротив, няма, няма избрани, защото аз имам една приятелка, която пък казва как така не ми се случи да прочета нали, биография на някой известен човек, в която да пише всичко ми се случи просто ей така. А, така че, нали, винаги на това, което другия е си изглежда супер лесно. Изглежда, но да, всъщност лекотарно. Е няма как а, да си най добрия в а, световен мащаб в нещо, независимо в какво. Аз пак казвам, може да си най-добрия лекар, а, може да си най-добрия банкер, може да си най-добрия лекоатлет. А, за да бъдеш най добрия и да си по-добър от милиони други, които искат същото нещо, означава, че ти просто си положил повече труд. Да, в спорта има физически дадености, които ти трябва да притежаваш за всеки един определен спорт. А, но когато ти не работиш всеки ден целенасочено и постоянно, а, то тогава шансът е никакъв. Имате ли свой дневен ритуал, свързан с храна и изобщо стартиране на деня? Ами не, аз не съм, няма да съм най-добрия пример за стартиране на деня. Uh, тъй като закуската наистина е едно от най-важните uh, хранения за деня и моите деца са научени да закусват наистина по правилата, но за съжаление аз не съм такава. Uh, аз общо взето сутрин съм на кафе и вода, <съща> което не е най-добрият вариант, но uh, в годините, в които тренирах, uh, просто... Ако сутрин се нахраня, аз не можех да тренирам. И не мога да си го обясня до ден днешен защо. А, но всъщност беше така и никога не съм така на закуската, така да се каже. Има нещо с тази Но... закуска, което е парадоксално при спортистите. Преди да. седмица разговарях с ваши колеги, няма да ги цитирам тук, иначе много добре ги познавате. А, прекрасни хора с невероятни постижения също така, които също казаха, че за тях храненето започва по обяд и закуската някакси не съществува много отдавна. Така че а, тук Я говорим за един специфичен една. режим, може би, Да. Пак, нали, от гледна точка, може би, наистина на, на доброто хранене, закуската наистина е най-важното хранене за деня, но в крайна сметка пак стигаме до това, че всеки един организъм може да е различен и може да понася нещата по различен начин. И по-скоро много неща може би трябва да се ръководим от това, какво ни казва тялото. И аз поне винаги съм била човек, който се ръководи от това, какво му казва тялото. Ако нещо не ми е окей, аз просто не го правя. Кои са тези съставки, които заслужават място в ежедневното ни меню, на които сте обръщала внимание на вашите деца? Все пак, както казахте, 70% е храненето и предполагам, че имате доста добър опит и в тази сфера. А, за мен най-важното нещо е а, родителите да научат децата си да ядат по две зеленчуци. Това за мен лично е номер едно и аз съм Uh, супер щастлива, че ми се получи с моите деца. Uh, моите деца в градината, като uh, ги водих, така се, че са деца на спортисти, защото са единствените, които ядат цвекло. Цвекло. Или броколи ще uh, да е другото, за е, което Еми Не, <съква> броколи, чак не, не успяхме с броколите. Uh, там се спънахме, но uh, си мисля, че може би във времето ще стигнат и до броколите. Uh, важното, обаче, е uh, наистина. Uh, това да няма, за мен лично винаги е било важно, да няма забрани. А, на моите деца нищо не им е забранено като храна и като пиене, но моите деца никога не са яли определен тип храна. А, нали, няма да споменавам марки. Да. <laughs> на всички им е ясно. А, и а, бих могла да кажа, никога не са пили газирано. Те са опитвали. Да. Е, обяснено. По правилния начин, какво се случва след като пиеш продължително време uh -huh. такива, uh -huh. такива храни. И за мен наистина просто трябва да разговаряме и да обясняваме. С факти да обясняваме какво ще се случи, ако ти правиш това. А, да, те са деца, да, при тях е по-трудно. Да, когато те са с а, свои връзници на рожден ден или а, нещо на тях, им се иска да пробват същото нещо, което а, и техните съученици. Но а, пак казвам, ако успееш да го избегнеш през по, а, по голяма част от ежедневието, а, то тогава, значи, наистина си успял да ги научиш на сравнително правилен начин на, на хранене, правилно подбиране на нещата, които да дадеш на тялото си и съответно на себе си. Тук, вероятно, е информираният избор, който трябва да развиваме от ранна детска възраст. Точно така. А, а, разговорите, като с, с зрял човек, които а, провокират мислене и в децата, съответно, защо е по-добре да повървиш пеша, отколкото да хванеш градския транспорт а, или мама и тати да те закарат до някъде? Защо тази храна може да бъде също толкова приятна и добре комбинирана, колкото друга, която ти си иска да консумираш много, но има своите последствия. Ами, да, всъщност с децата е изключително лесно, защото те. При тях всичко е поглед. Те виждат нещо. Ако направиш храната наистина приятна на, на първ поглед, ако те я видят и я видят в наистина приятен забавен вид, те биха пробвали всичко. А, да, в този ред на мисли в платформата на Живее активно неведнъж сме създавали материали и сме създавали този разговор изобщо с различни специалисти за рецептите, които обвързват малки и големи деца и родители. И всъщност този прием, който е тестван с времето и винаги показва работи. интерес в децата, да, когато те са част от нещо, когато участват в пазар или в самата подготовка, когато нещо е направено с тези дребни жестове, които на тях им правят впечатление. Четление, украса или нещо друго, да има тази решаваща роля в процеса, тогава всъщност се отварят към доста други неща, които иначе могат Биха да останат. Казвали категорично, Абсолютно. без дори да, да са пробвали. Нали, това ми е най-любимото. <laughs> да. Аз такова не обичам, нали, дори с моите трениращите деца, като ти някъде е на лагер. Аз такова не обичам. А, ли си някога? Еми, не. Добре, как разбрах, че не го обичаш? Априори <съща> <съща> избор, това няма да бъде вкусно и не е добра идея. Връщам се на спорта и се изкушавам да ви попитам какво включва а, любимата тренировка на Тереза Маринова днес. А, днес. А... <рък> Истината е, че а, в а, последните години, не веднъж съм го казвала, моето любимо занимание са именно планините. А, обичам да. Напоследък наистина нямам време, за съжаление, а, но обичам, обичам да си поставям а, някаква цел. Може би това е нещо, което ми липсва от състезателния ми начин на живот. Да да си поставям някаква цел и да изкачвам някой върх, който не съм покорила до сега, така да се каже. Рекордите са ваша тема със сигурност, но си мисля, че и на много други хора, които чупят по-малки рекорди в ежедневието, но пък това са предизвикателства, които е хубаво да си отправяме. Да побеждаваме себе си, да надграждаме. Тук и Темата с мотивацията и печеленето на тези малки битки, как да останем устойчиви на дълги разстояния, когато искаме да постигнем нещо, когато искаме да постигнем нещо с тялото си в областта на тренировките и си казваме, о, 10 лицеви опора, това е напълно невъзможно. Как ще правя коремни преси? Аз не съм правил коремни преси от 15 години дали пък е толкова невъзможно и как да останем в този процес. Аз пак казвам, нали ще се повторя от началото на нашия разговор, че всъщност а, точно, точно по това се различава а, големия спортист, защото той знае, че няма граници. Човек не познава граници. А, те са наложени и ако ти се примириш с това, че тази граница ти е наложена, а, то ти се примиряваш. А ако искаш... Uh, винаги можеш да, да тръгнеш. Uh, пътя винаги е дълъг. И трябва да пряк, разширяваме тези пряк граници. Път, пряк път никога няма. Uh -huh. И uh, в повечето случаи, ако се опиташ да минеш по пряк път, uh, биваш наказан. <laughs> uh, така че, дори в това нещо трябва да има някакъв ферплей, и някакво спазване на правила, uh, за да може, разбира се, резултатите да бъдат такива, каквито искаме. Така че, понякога. А, може би е по-добре да заобиколим, <сък> отколкото да минаме напряко, но наистина да, да знаем, че следваме правилния път. А, за да кажем нещо практично, като съвет на нашите слушатели, а, с каква програма бихме могли да започнем, ако не сме били достатъчно активни, а говорейки за неща, които действително присъстват в ежедневието ни, ходенето пеша, например. А, упражнения, които са достъпни, Време, което да отделим. Какво би било реалистично за един средностатистически човек, който иска сега да постави едно ново начало? Според мен, първо, наистина трябва да си вкараш в програмата времето, защото аз лично смятам, че за всеки един човек в това забързано ежедневие, дори да дания да не е а, така да се каже, нали, денонощието да е 24 часа, дори да стане 48, ние пак няма да намираме време. А, така че, човек първоначално трябва да си определи едно време. В което той наистина да започне с някаква активност. А, разбира се, първоначално тази активност може да е 30 минути, може да е 40 минути, като постепенно с времето тя да бъде увеличена. Но хубаво е час-час и половина, ако имаме време да отделим наистина и когато говорим за не толкова натоварващи а, а, движения, а, то тогава час-час и половина би било добре, ако изпълняваме наистина по- а, така сериозно някакъв спорт, то тогава понякога е, са необходими дори 30-40 минути, а, защото работим фокусирано и имаме едни добри точно резултати. Така, точно така. А каква би била възможната стъпка за тези, които останаха home office и се озоваха съвсем от а, вкъщи в едната стая, в офиса в другата стая, <сък> съкръщавайки, за съжаление, движението до минимум? Да си купиш велоаргометър като мен, който си ползвал само три пъти. <сíns> <сíns> Не, въпрос на. Аз съм си правила експеримент а, с а, децата, които тренират при мен. А, и бяхме се хванали на бас, така да се каже, а, че на един квадратен метър мога да ги направя диви щастливи. А, в. А, нали, съвременния начин на живот а, и с въпросната дигитализация, а, всеки един може да влезне и да намери наистина подходящи упражнения, които са супер подходящи за вкъщи. Дори не е необходимо да имаш някакви специфични уреди. А, можеш всякакви неща да използваш. Бутилки с минерална вода могат да влезнат в употреба като гирички. Стига да имаш въображение. А и пак казвам, дори въображение не е необходимо, защото ако влезнеш в, <сък> в интернет, можеш да намериш всякакви неща, които ти да си подбереш кое смяташ, че за теб е окей. Okay. Но разбира се, трябва да бъдат много внимателни хората с изпълненията на определени упражнения, как се изпълняват правилно, съответно, за да не се получат травми. И разбира се, трябва и да успяваме по някакъв начин много умело да боравиме в интернет, да оцяваме кое наистина е окей okay, да, и okay, да. кое не, защото. В интернет човек може да види всякакви неща. Да, тук е моментът да поканим и всеки, който иска да постави начало на своето активно ежедневие, да види и нашите тренировки с а, а, ваши колеги, ще ги нарека, като Ваня Стамболова Дан Чуйовчев, а, Марусия Иванова. Планираме скоро да поканим и вас за една тренировка. Наистина, имаме възможност да споделим този опит на нашите посланници в видеоматериали, които могат да бъдат открити на Несле за активно. И, действително, всеки да нами. Мери, а, време за една кратка, но качествена тренировка, която да, да даде този тонус. А, на финала на нашия разговор, преди да кажа колко приятно ми беше, което е факт, а, имате ли трасе, което вече сте избрала, говоряки за планини? Коя е следващата така разходка, която планирате да направите в близките седмици? А, на мен съвсем скоро ми предстои. А, а лагер с моите дечица, които тренират при мен. Една седмица ще бъда с големите и една седмица ще бъда с малките на планина. А, така че там има вече няколко начертани маршрута, които ще трябва да, да покорим. Аз вече съм ги минавала. А, няма да има нищо ново за мен и не е специфично. А, но пък и живяването ще бъде трудно, защото а, а, на предишния ни такъв лагер едно от моите дечица, което е тогава беше на 9 години, <сък> каза, моята най-голяма мечта е да се кача на връх Вихрен. И аз казах, добре, от 8.30 всички долу и се качваме на върх Вихрен. Ще я сбъднем заедно, <сък> да. А, така че, да, сбъдването на мечти а, понякога е изключително лесно и приятно. <сък> и хубаво, когато се вижда това щастие от една сбъдната мечта. Точно така. Още веднъж благодаря за този разговор. Yes, Беше огромно удоволствие. Не ми се иска да свършва. А, но е време да се разделим за сега. Вярвам, че ще го продължим с всички останали активности. Предстои ни събитието на Несли живее активно в София на 18 септември. Сега е момента да поканим и нашите слушатели. Ще се видим там с вас, с още много любими лица. И вярвам, че ще бъде един ден изпълнен с изненади и различни преживявания на открито, на зелено, които да ни заредят. Които, за съжаление, миналата година нямахме възможност да направим, но силно се надявам тази година времето да е с нас, всичко да е наред и да посрещнем всички, които искат да подобрят начина си на живот, да ни зададат въпроси да доведат децата си. Аз лично така ще отговарям, може би, до някъде точно в тази част. Ще имам повече активности с деца, разбира се. Но това не пречи да включиме и възрастните прижелания от тяхна страна. Така че ще ви очакваме наистина на 18 септември, а, с а, една изключително положителна енергия, с настроение и да поживеем малко активно. Точно така. Благодаря ви, Тереза, до съвсем скоро в такъв случай.